една от красотите на обекта е парк. С разнообразна храстова, дървесна растителност, имаме цвет на оранжерия с достатъчен брой цветя, просто от тях екзотични. Къща строена 37-ма година, добре поддържана. Вътре има много наброй картини и други експонати. Голяма част от тях мисля, че са регистрирани като произведения на изкуството и са описани. Идеята в посоката, в която работи предприятието, е да направим някакви прилични маршрути за обикаляне на самия обект, да се подготви и тук къщата в определени помещения, да може да отворим за хората, които, за които представлява интерес да идват и да, да се наслаждават на този остров, който е на 20 км от Пловдив. Предполагам, че до 2-3 месеца до есента ще успеем да го направим, защото те не са някакви сложни неща, но все пак има организация. Трябва да се почистят алеи, да се почистят каналите, да се възстановят някои ограждения за дивечи и ще бъде направено това нещо. Освен парка, къщата и дивечовото стопанство, има и една определен участък, който ще възстановим земеделски дейности, зеленчуко и друго производство. Ще се опитаме да възстановим, така че това са нещата, които биха могли хората да видят. Статутът е определен на сградите. Действително, там са малко по-тромави процедурите, тъй като тук има една така наречена австрийска къща, която е в изключително трагично състояние. Тя пред падане, деца казва. Писахме писма, чакаме отговори, за да можем първостепенна задача ние да вземем да възстановиме, защото иначе ще я загубиме като сграда. След това има една сграда, която на времето е била казарма. Може би да оформим един хотел за хора, които искат да остават, тъй като в тази къща няма как да има настаняване и ползване на легловата база. Целта, може би, с която е създадено стопанство, да се ползва като парк и развъдна база. В момента, за наша радост, има доста голям брой лопатари, над 450 елен лопатара, около 30-40 муфлона, като идеята е да намалиме тези бройки животни, като ги разселиме в други ловно-стопански райони в страната. Есента вкарахме фазани, сега яребици и пуйката. Това са птиците, които биха могли да обитават площта на стопанството. Яребицата и фазана добре се адаптират. Тук все пак имаме ограден обект, в който няма толкова много хищници, лисици и чекали, които да нанасят щети, така че мисля, че с тези действия започваме да възстановяваме тези популации.